да се залесява нормално, лекичко. Неща на бързо. Залесяваме от много дълги години. Цял живот само с горско стопанство занимаваме, залесяваме, по горите режеме, почистваме гори също, създаваме гора за бъдещите поколения. В Добрич в момента залесяваме. Това е цер, вид дърво, което добре прихваща към почвата. С моите хора тук с групата, те са дългогодишни работници, работят съзнателно, качествено, слушат, изпълняват. Където да сме ходили до сега, ходим на доста места по България, залесяваме. Общо взето трябва да иска култура, възпитание и знание, и слушание. Тези неща нямаш ли ги, не се получават нещата. Като процес на действие се изпълнява шила и ножици, задължителни ножици, кофи, които са с парцали, за да изсъхва естествено сега разсада. Фидана да не съхне, да не побелява, да се прави с шилото добре дупката, да се притиска добре, да се претъпка добре, да има пръст отгоре. Ето с това залесяваме. Това е технологията. Тук на този място най-малкото очаквам да има 90%. 90% има прихващане на... Хубаво е. Сега в момента почвата предразполага. Есента е късна есен. Всичко е добре, почвата е подготвена. Като е добре почвата и ние си вършим работа както трябва да е. Всичко е от почвата, от работниците зависи, от мен зависи, от организациите. Важно е да се направи за нашето поколение, не да ги сичаме, да ги продаваме дърветата, а да ги създаваме тези дървета, да правиме гори. Освен, че за децата, за поколените, ами самата озоновия слой, вече дупки, изсякаха са горите, продадахме дърветата. Така ли трябва да бъде това? Не трябва да бъде това, това е така.